Здравейте! Днес е 17 януари 2025 година. Честит имен ден на всички имена, празнуващи днес. Показвам на какво ниво е стигнало строителството на жилищната сграда Атика Люлин 2. Както виждате, започва полагането на бетон на кота плюс 2,80 първи жилищен етаж. За свободни апартаменти и начин на плащане, звънете на посочения телефон в обявата. Благодаря ви!